Сменете този дефектен сензор в колата си веднага. Той може да е причина за предупредителните светлини, увеличения разход на гориво и натрупването на въглерод. Подмяната на този сензор може да помогне за разрешаването на тези проблеми. Той е с компактен дизайн с трипосочен каталитичен конвертор. Просто го инсталирайте над задния кислороден сензор и в много случаи предупредителната светлина може да се изключи. Може да помогне за коригиране на ниската каталитична ефективност и подобряване на разхода на гориво в аварийни ситуации. Може да служи и като временен заместител на оригиналния конектор на кислородния сензор, независимо дали за лична употреба или за професионални ремонти. Наличието на няколко под ръка е практично и икономично, което ви позволява да реагирате бързо, когато възникнат проблеми. Инсталацията е лесна и удобна, с това решение можете да избегнете скъпи разходи за подмяна. Ако имате някакви въпроси или срещнете други проблеми, моля, не се колебайте да ги оставите в секцията за коментари.